Така, бялото, зеленото и червеното няма да бъде променено, независимо кой ще ни изкупи земята. Що? Да влезе в това време. Бялото е божественият свят, червеното е земният свят. Астралното поле е зелено, т.е. средната линия е зелена. Ерата на Водолея е зелена. Следващата ера на Козирога, която също от 2156 години, също ще бъде зелена, само че тъмно зелена. Бялото и червеното е мартеницата. Вие знаете, че усукването на мартеницата в спирала, в сувастично движение, е всъщност мартеницата, която божествените и земни дела да вървят успоредно и в синхрон. Това е послание. Много древно послание. Но най-интересното, че това послание пак е дадено на нас. За този преход, който преминаваме от едно състояние, каквото беше до 1988 година, и другия преход, който ни предстои да навлезем през 2016 година. 28 годишен период е това от 1988 година до 2016 година. Или ако 1988 година е високосна, 2016 също ще бъде високосна. Свършили тази високосна година 2016, тогава всъщност света се надяваме, че ще влезе в другото измерение. За мен е малко по-различно. Това е връщане на човека в неговото равновесие, необходима предпоставка за човешко щастие. Сега няма. Така стана, че през нашия живот и тези 28 години минаха в тяхната критичност. Абсолютната среда ще я търсите някъде в 2002 година. Вие знаете тогава големите заблуди за демокрация, за свобода. Оказва се, че той е един период, който можем да наречем еуфорията на тая идиотщина, която се получи тогава. Тази еуфория замря в 2002 година. От тогава насам тръгва периода на стагнацията. По-голяма и по-голяма. И ако за европейските народи тая стагнация е малко по-поносима, за нашите съседи също, то за нас българите е в най-ужасното си състояние. И това е най-хубавото. Защо? Защото трябва да съседим какво трябва да правим. Ние трябва да кажем модела, от България трябва да излезе модела, който трябва да последва човечеството. Ние трябва да предупредим другите народи. Европа не може да нас спаси по никакъв начин. По никакъв начин не може да нас спаси и братска Америка. Нито други някакви сили. Ние трябва да спасим себе си. Тогава можем да дадем надежда на Балканите. Тогава можем да дадем надежда на Европа и света. Такава е истината.